Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ви предстои купчето на Рубик и бягането от бомби. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още една тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Оле-ле, купчето! Монстре, ти си от моят отбор! А, само крадеца от червените! О, рип крадец! Айде! Мали, то с как го обърнаха! Айде, започна въртележката! Ух! Айде, един аут. Ами, аз ще гледам да не блъскам, а просто да оцеля. Това ще бъде моята цел. Охо, тия... Не. А така? Не. Стой! Така, стой, добре. Спреди ме! О, айде наши, айде! Добре, изроди се. Едвам. Чакай, Деймара! Отнете Деймара! Не успях. Браво, Васе, добър опит. Дърбо, така и не ми се мерна пред очи. Ооо, питал, комета е по таван. Аз изкарах 3 ми червени. Давай, пускайте го. Трябва да се измъкна. Айде, питала, замина. Може да има да се опитва да ме изнесе. Крадеца, айде! Няма, бе. Абе, Нашо, защо моя ме блъска? Добре, от другата страна съм. Абе, крадецът ти как се върна от отвъдното, бе? Казах ти, аз не съм умрял. Чакай, на моя екран май падна! Аз не гледах, ама... Защо Деймара ме накара да го троля цялото време? Не ме интересува. Твоя приятел. Ох, мале, много жестоко ме блъскат. Не знам как оцеля. Ух, не! Така, падай. Добре, хух! Оцелях. Стой, бе! Ей, гадняр! Бай Деймс, Адонг. Ние сме с двама човека повече. Това не значи, че... Боже, милостиви господи, как се прави нашия. Нееее. Трябва да минем отсреща и гадняр, не ме блъскай. Така. Опаля, готово. Айде, стана наистина бързичко вече. Рип, сирч. Така, преминавам отсреща. Защо помогна на крадеца Мегата? Не, аз как... Крадеца трябва да умре! Знаех, че малко. Да, знаеш, ами... Аз не разбрах. Мале, ние вече подскачаме! Как ма? 3 на 2. Как ма та? Мегата ще го изнесе. Айде, ето ти карма, ще ме блъскаш ти! Гад мръсна! Айде, това замина. Yes! Спечелихме, бе! Ето ти карма, бе, животно! Вземи си кармата, бе! И ти ли обичаш кармата? Много подобно. Време! Моля ти, разпълни ме! Жив съм! О, Боже! Накосъл! Иванчо! Тупо, давай! Удри го! Димон Драгва! Монстре! Твоя спойлер е като... Текста, беше мега, че? Давай! Той във се не отри. Така. Аааа, ще оцеля ли? Да. Въни ме! Къде си? Брат, мене ме направиха на пеня! Ах, това гадно купче! Да има ръбута. Ох, как ме шиват! Чекай, че трябва да издърпам. Да има ръ... Нека, какво ще стъпваш да има? Убий го! Убий го! Ох! Айде минус 2 на червени. Ооо, айде още един червен! Йес! Браво! Какъв шанс. Дала. Той го оставаме. Айде отсреща. Просто го оставаме. Така. Даваме назад да блъснем таски. Айде битала. Всякак битала. Бой към битала, бой към битала. Човек, ние сме 13, те са 5, изящте ги! Бой. Знаеш какво, аз просто ще гледам да оцелея, а не да ги блъсна, защото не искам карма. Така. Как си взел... Хайде отсреща.
Боже, че умират трима сини. Умират трима сини. Това е Райден. Айде. Теймара! Той е възкръсна, гадняр. Той е Райден, но не е спортен. Те са трима, ние сме 11. Яш! Хайде, че го е нима. О, гадняр! Спортния клас, така ли? Този май се жертва, да! Деймара се жертва! И остана само един от техните. Не се жертва, Деймара е горе. Горе е Деймара. А, горе ли е? Как се скачи това животно? Назадна са си там. Абе, нашия! Какво ме направи, човек? Не! Айде! Рибутвачен беше. Не! Кола? Отивам за Деймара. Човек, вече е твърде опасно да се блъскаме. Какво скокче ми направи Деймара? Хайде, минавам от тази страна. Оставете го. Деймара пропадна под земята. Yes, готов е. Деймар е... Той е по таван. Такси, той е изи. 8 на 2. Стойте, ще опитам да убия. Добре, във всеки си. Такси то печели. Ето бе, Лудия. Лудия си жертва, браво. Уху, честита ни победа. Хайде, падай, Руми. Мачкай! Бомбранари, тук! Yes! Да. О, има кара-кара. Но няма да я ползвам, защото е... Кара-кара е бавна. Има трофи тръкове, има камачета, ого. Трофи тръкове? Има и хелион. Няма да съм с камачо, ще съм с калахари. Калахари. Калахари, това ми е... Най-добре съм с калахари. Нали знаеш, че не бягаме от самолети? Не, от бомби. Той май не знае. Бързо го смени! Камахари, брат! Браво, монстър е! Ще се справиш ли? Да се надяваме! Аз то път да те прокълнах, съжалявам. А, Васе Хелио за теб съм. Я да име кой ще бъде първата бомба. Дано да не съм аз с Калахари. Кой е? Крадеца! То вече не го показва кой е. Абе, те са няколко бомби, бе! Да. Ужас! На този мап са по няколко, поне по 200. Ай, това ще боли. А какво, наистина ли не показват бомбите? Не казват в началото кой е. Не, в началото не казах. А, не ги показах. Аха, да. Това е така. Преди изписваше бомб has been assigned to едикой си. А сега просто ги дава на някой си. Бум! Турбо, къде си? Бягам от тебе. Този ми видя, че съм с Калахари и ме подгони. Човек, той нарочно ме блъсна! Стига да е! Елате, моля ви не ми се умира. Моля ви, стойте тук. Стойте, вижте, аз съм с Калахари, не ви не е жал. С Калахари съм, бе! Нутри, моля ти! Ще те хвана, твилте с калахарска семка! Елип! Калахари, бе! Калахари! Нали знаеш, че аз я предадох? Или беше? Добре, официално повече с теб няма да снимам на The Witness, това беше. Не, съжалявам! Не беше нарочно, нямаше друг. Няма съжалявам, трябва да си допринесеш в жертва сега. Чакай, че ми стана лошо, аз си изкарах въздуха през половината време. Ще се допринесеш в жертва следващото. Не. Мистера се върна. Още ми е смешно. Не мога. Брат, писна ми от теб, а ти да нарочно го направи. Не, аз не можех да настигна друг. Не! Мали! Човек, това ме удари и не ми предаде бомбата. Нямаше кой да настигна. А, имаше. Да беше умрял тогава. Имаше. Ти обърна специално заради мен. Не съм! Виж ми клипа! Минавам за тебе, ти нарочно на биспирачки обърна. Не ми говори. Не съм. Виж ми клипа. Добре, ти ще видиш моя. Ох. Мали, спотих се, причерня ми, падна ми кръвното. Заслужаваш да ти падне. Еми така ева се, като не консумираш захар. Оле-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 
чуто как не го хвана. Ууу, има гадна бомба мега. Разкарай се. Има гадна бомба мега, найс. Турбо. Де си тренирал с този цвят?
Айде, звън бомбички. Бум! Чуй, ми казахте? Поздравя ти. Аз след като го бях локнал вече. Аз казах бомбранърс. Ти нищо не... Бомбранърс, аз му го гледам, аз гледам мапа. Ето, за пореден път твоето неслушане ти коства. О, не. Не, брато. Няма да се получи, съжалявам. Не и мен. Този път ще съм в топ 10, съжалявам. Бомба! Мали. Да не говоря много. Бум. Това ще си отворя една активика да хапне. Папай. Да порасне монстърче. Мали, как ми се размина? Стойте, идвам след 10 минути. Къде? Здравей! Къде е бомбата, бе? Никъде не я виждам на картата. О, не! Този идва за мен. Къш! Няма да ти се дам, ей! Харесни си някой друг. 3, 2, 1... Бум! Това е много, много лошо. Не! Това е изключително лошо! Обърнах се. Не. Оф! Чакай, крадец е спечелил? Да. Ми той е вързия. О, бомбички, здравей! Бомбичките на хълва, любимка. Добре, този път искам топ 3. Аз вече ще гледам на мапа къде е бомбата, защото така като се опитам да се оглеждам с камерата, нищо не става. Ми то аз това винаги съм го правил. Аз също гледам и мапа, но някой път не ги различавам и това сега ще се запъти към мен, защото не вижда, че съм с Калахари. Да, всички видят ли Калахари бягат към него да го блъскат. Ах, не, не. Васе? Дадох я на Деймара, yes! Давай на Деймара. Не! Чакай ме, пази се! Ти се пази, ти ме пази мен, аз съм с Калахари. А, ти пък. Иванеха ме, бъ! Айде! Друго, моля те спри, моля те спри! Браво! Калахарито ме е съсипано. Деймара, пак ме видя и пак ме гони. Моля те спри! Добре, остави ме. Ти успя ли да предадеш бомбата? Да. Айде се бърна пред мен. А мегата ли ти я даде Иванката? Деймара, кой друг? Деймара. Неговият любимец. Моля те, Джефче. Мерси, Джефче. Къде си на предишното? Ти ли ме изнесе мене? Няма мълчи, да мълчи, той е бил. Може и да не ме пуска бомба, защото нямам на кой да я предам. А, крадец къде. Айде! Монстрчето май ще замине. Той не ме удари! Жив е, монстъра, жив е. А, не. Това приятел идва май на тук. Разкарай се. А, така, далеч. Човек, да видя, че Калахари се привличат като с магнит към него. Бум! Тези гръмнаха до мен. Крец, виж, крец, сега дай да се разберем. Стой! Монстър иска да преговаря. Чели една, стига ти толкова, нали? Да, дай една крадеца. Предарах я и го метнах във водата. Моля ви, не идвайте за мен, с Калахари съм... Съжалете ме малко. Съжалете ме! Турбо! Тайде! Моля те! Играта диска мъртва, бей! Васе, моля ти се, спри, виждам те, спри, слушай сега. А, не. Моля ти се, защо погледна? Нарочно го направи. Иванек, чу! А, той си я взе сам! Иванек си я взе сам! Ужас! Ти няма да спираш, за да ти дам бомбата ли? Василе? Аз с това Калахари кога ще обърна? Бум! Пак аз, бе! Ооо! Стой, имам идея.
Аз нямам идеи, съжалявам. Имам най-великата... Завърти го това пред тебе, моля те. Готов! Прекрасен си. Аз съм ти го, помогна, бе! Опитах се, какво да направя? Не, бягам, малко време остава. Животинска маса такава. Айде! Крец, стой, крец! Виж, за калинка за теб, човек! Калинка за теб! Замина! Брат с калахари съм и ми пускаше всеки път бомбата на мен. Не така. Това е за да внимаваш другия път какво избираш. Вместо играта да иска да спечеля, защото съм с най-лошата кола. Мале, останаха много малко хора. Крадец изчезни. Изчезни крадец. Видим как мълчи. Крадец му хвана. Антоновка грам. Дето искаш мен да ме хване. Помогнах ти крадец. 7 човека. Ударих на Антонов. Страхотно. Обаче пак крадец се нагони. Не. Крадец е лудия, еха. Да. Хайде бе, бомби, гърмете по-бързо бе, напрегнат съм. Напрегнали се, Васе. Така, позволим. Я да гледаме лудия. Изчезвай, крадец. 3, 2, 1, бум. Така, йес! Деймаре! Къш от мене! Къш! Деймара трябва да умре, Васе. Моля те, да не те удари. Добре. Брат! Добре, тука ми върза, признавам се. Рип. Няма да умра. Съжалявам. Двама са по петите ти. Демра ще те хване. Как ти вързава се? Няма. Не! Яс! Са близко. Къш. Сам съм срещу двама. Ще успея ли да ги надвия? Мали! След това трябва да го спечелиш, човек. А го печелиш. Надявам се. Забивай. Не, продължавай напред. Спирачка! Рип. Дропи се, няма как да го хванете. Не съм да и спирачка. Трябваше спирачката да ползваш, но те те гонеха, ако беше дал спирачка, се васташе, ще те предаде. Еми хора, в топ 3 съм. Бях на толкова от спечелването на бомбичките. Но, другият път. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!